това, което разказах в момента, го използвах, за да обясна, че всъщност целият този хаос създаде една невероятна сцена за битка между бизнеса, между консултантите и програмистите. На практика, какво се получи в момента? Бизнесът си има някакъв съществуващ бизнес модел, който работи. Програмистите си имат някакви софтуерни решения, които са направили и, разбира се, искат да настанят колкото е възможно в повече компании, до които могат да достигнат. И се оказва, че когато един бизнес осъзнае, че вече е на прага на абсолютната нужда да се дигитализира, той отива при програмистите и иска да му се направи тази дигитализация. Програмистите обаче го разхождат и го пращат при друг консултант, който да напише неговите бизнес процеси, защото за заданието на програмиста трябва да бъдат разписани много детайлно и коректно бизнес процесите, по които един модел оперира. И се завърта един омагьосан кръг, в който получава се някакво задание, което на практика обаче не може точно да бъде приложено за бизнес модела, който човек има. Трябва да бъде малко модифицирано на базата и така нататък. И отново стигаме до едни решения, които са на кръпки, неработещи, защото бизнесът не е анализиран изцяло. Не са подредени стъпките в правилен модел, за да постигнем работещо решение. И отново се обвиняват всички взаимно. Тук сме идентифицирали изключително важната роля на консултанта, който трябва да бъде медиатор между бизнеса и програмистите, и се опитваме съвсем успешно да запълним тази ниша, да бъдем медиатор между двете страни, да може, когато ние подготвяме анализа на един бизнес модел и препоръчваме процеси, които той наистина ще работи ефективно, да предадем на човешки език това задание за програмистите, за да постигнем ефекта, който цели конкретно.